българските потребители не би трябвало да очакват проблеми с електрозахранването в страната, след като стана ясно, че 6-ти блок на АЕЦ Козлодуй вече е изключен заради ремонт на нов технически проблем. Твърдението, че проблеми няма да има, дойде от изпълнителния директор на електроенергийният системен оператор Ангелин Цачев. Добрата новина е, че след около 7 дни в експлоатация ще влезе и 7-ми блок на ТЕЦ Марица изток 2. Страната има и достатъчно водни запаси, но Цачев предупреди, че не може да се разчита дълго на тях, особено имайки предвид сушата през есента и последните зимни месеци. Проблем пред страната обаче има, твърдят експертите, и той е свързан с цената. При отпадането на 1000 мегавата производство поне до 26 декември цената на електроенергията при всички положения ще се покачи нагоре, макар енергията по принцип да е осигурена. Надеждите са, че все пак промяната няма да е драматична, имайки предвид почти пълната интегрираност на съседните пазари. Своеобразното петролно задръстване на Босфора продължава. След като турските власти приеха нови правила за застраховане след наложеното ембарго за внос на руски петрол от G7 и S и след влизането на ценовия таван на руската суровина. В понеделник местните власти съобщиха, че все пак 4 танкера, превозващи около 475 000 тона петрол, са успели да предоставят необходимите писма съгласно новите разпоредби и ще пресекат пролива на 12 декември. Новата мярка е в сила от началото на месеца и доведе до тежко забавяне на доставките. По-рано през миналата седмица едва 8 танкера успяха да преминат през турска територия. В момента чакащите кораби са най-малко 12, твърди Reuters. При всички положения има поне 5 танкера, които са извадени от териториалните води на страната през протока Дарданели, тъй като не са могли да предоставят необходимите документи, отговарящи на новите правила. Администрацията на американския президент Джо Байден подаде жалба, с която опитва да блокира сделката по придобиването на производителя на компютърната игра Call of Duty от Microsoft. Според властите, офертата, която е на стойност от 69 милиарда долара, може да лиши конкурентите на Microsoft от достъп до пазара на популярни игри и така да задуши конкуренцията в сектора. Компанията на Бил Гейтс, която притежава и Xbox, заяви още през януари, че иска да закупи Activision, идея, която щеше да превърне сделката в най-голямата в историята на игралната индустрия. В своята жалба Федералната търговска комисия, която прилага антитръстовото законодателство, твърди, че Microsoft и преди е купувала ценно съдържание за компютърни игри и винаги го използва за потискане на конкуренцията. Очаквано, цената на акциите на Microsoft и на Activision падна след новината на жалбата. Игралната компания загуби почти 3% от стойността си, докато Microsoft загуби просто част от своя дневен ръст. Брутният вътрешен продукт на Китай ще расте доста по-бързо през 2023 година. Това прогнозираха икономисти и финансисти от поднебесната империя по време на събитие в Шанхай, проведено в събота, съобщи Reuters. Надеждите на експертите са свързани с разширяване на адекватната парична политика и стабилизирането на жилищния и имотен пазар. Ако тези две условия се изпълнят, Китай може да очаква растеж от около 5% на годишна база, което би представлявало цели 40% от глобалният икономически растеж. Местните експерти подчертават, че ако сметките са правилни, то китайската икономика ще е единствената голяма такава, която ще отбележи по-бърз ръст през 2023 година, отколкото през 2022 година. Все още обаче никой не казва как точно ще се възстанови местния жилищен пазар, който е на ръба на колапса и който заплашва да срине голяма част от икономиката, която е закачена за него. Китай, казаха още експертите, остава фокусиран и върху финансовата си стабилност, зелените финанси, продължаващото отваряне към света, управлението на активи и цифровата икономика.